Здрава, добре му през Story Time. Значи, нели правя видео сега моментално, а сега да правя въобще едно ново, аз съм сам, никой няма дома. Телевизор напуснен. Трепна! Дечки я одам долу, никой няма дома, само ще слънчевия систем, то само то си изваде слънцето. И аз правя много изпаничен. И ако следете, сега си Story Time, доснимам. Окей, чао! Здрава, добре му през Story Time. Значи, нели правя видео сега моментално, а сега да правя въобще едно ново, аз съм сам, никой няма дома. Телевизор напуснен. Трепна! Дечки я одам долу, никой няма дома, само ще слънчевия систем, то само то си изваде слънцето. И аз правя много изпаничен. И ако следете, сега си Story Time, доснимам. Окей, чао! Здрава, добре му през Story Time. Значи, нели правя видео сега моментално, а сега да правя въобще едно ново, аз съм сам, никой няма дома. Телевизор напуснен. Трепна! Дечки я одам долу, никой няма дома, само ще слънчевия систем, то само то си изваде слънцето. И аз правя много изпаничен. И ако следете, сега си Story Time, доснимам. Окей, чао! Здрава, добре му през Story Time. Значи, нели правя видео сега моментално, а сега да правя въобще едно ново, аз съм сам, никой няма дома. Телевизор напуснен. Трепна! Дечки я одам долу, никой няма дома, само ще слънчевия систем, то само то си изваде слънцето. И аз правя много изпаничен. И ако следете, сега си Story Time, доснимам. Окей, чао!